Бих искала сега да дам думата за приветствие на професор доктор Илияна Начева, която е заместник-председател на Селскостопанската академия и представител на Министерството на земеделието. Заповядайте. Здравейте на всички! Много ми е приятно, че съм сред вас. Уважаема професор Славчева, уважаеми колеги и гости, за мен е висока чест да ви поздравя по повод провеждането на съвместния българо-китайски научен форум на тема предимство на новите технологии, иновативни практики, съвременното икономическо сътрудничество. През последните години традиционно доброто сътрудничество между България и Китай в областта на земеделието се развива успешно и се разширява на основата на принципите на равнопоставено партньорство. Продължава и българо-китайското сътрудничество в областта на селскостопанската наука и технологии. С особено внимание ще отбележа, че в сферата на селското стопанство България е заинтересована както от развитието на двустранните търговски отношения с Китай, така и от привличането на по-значими китайски инвестиции в българското земеделие и хранително-вкусова промишленост. Очакваме да привлечем голям брой инвеститори от китайската държава, които биха могли да използват потенциала и предимствата на страната ни като част от огромния пазар на Европейския съюз и Балканския регион. От официалното стартиране на дейността си на 26 юни 2015 година в София, Центърът за насърчаване на сътрудничество в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа е важен инструмент за насърчаване на сътрудничеството в земеделието и храните и за насърчаване на търговията с селскостопански и хранителни продукти в този формат. Центърът работи активно за осъществяване на редица проекти и инициативи, сред които е акселераторската програма за стартиращи предприятия в областта на селското стопанство между Китай и страните от Централна и Източна Европа, която програма има за цел да стимулира иновациите, въвеждането на авангардни технологии, както и обмена на знания и добри практики между предприемаческите мрежи, екосистеми от страните на Централна и Източна Европа и Китай. Успешно се развива и двустранното сътрудничество в областта на селскостопанската наука и технологии между България и Китай, като Селскостопанска академия развива активно научно-техническо сътрудничество с родни организации от Китайската Народна република. Академията има установени контакти и действащи споразумения за научно-техническо сътрудничество с Китайската академия за селскостопански науки, както и с академиите на селскостопански науки на провинциите Хейлунцзян, Вътрешна Монголия, Юнан и Цзянси. Оценяваме високо успешните и ползотворни търговски и икономически отношения в аграрната област между България и Китайската Народна република. Считам, че съществуват реални предпоставки за задълбочаване на партньорството ни на основата на изгодно сътрудничество. Пожелавам успех на научния форум, който ще даде възможност за ползотворна дискусия. С уважение, доктор Георги Таков, министър на земеделието и храните. И от мое име пожелавам успех на всички колеги и на този форум. Много благодаря за хубавите думи.